Здравейте, уважаеми зрители на канал 3, телевизията на народа. Радвам се, че и днес сме заедно в Имате думата, вашият един час в ефира на вашата телевизия, където вашето мнение на зрителите е най-важно за нас. С пожелания за успешна седмица даваме начало на днешната ни дискусия, където се надявам аргументите и фактите да надделеят над емоциите. В тези тежки времена трудно намираме повод да се усмихнем, да сме позитивни, да бъдем хора, да се повеселим, да забравим за кризите и ужаса в заобикалящия ни свят. В такива моменти лично аз отивам на страницата Аз съм БСП, където може да видите клипчета като това. Аз съм БСП. И аз съм БСП. Ние сме жените, социалисти от град Кърджали. Аз съм БСП, защото живях и видях. Аз съм БСП и вярвам, че можем отново да живеем щастливо. Аз съм БСП, защото знам, че именно това е партията, която може да върне спокойното ни бъдеще с едни по-усмихнати, по-добри, по-спокойни и по-човечни хора. А бъдещето, което виждам аз е с една работеща и силна икономика, сигурни работни места за всеки един от нас, достъпно и качествено образование и здравеопазване, висок стандарт на живот и доходи тук и сега, достойни пенсии за нашите родители, защото България е нашия дом, България е нашето семейство, България е нашия корен, България е любов. Няма друго място на света, по-красиво от Родопа планина, няма по-велико от Перперикон, таинственият и свещен град на нашите деди. Тук е моя дом, приятели, семейство и мечти. Аз съм БСП и искам да върна вярата във всеки един напуснал нашата страна, близки приятели, роднини и деца. В това, че заедно можем да направим промяна, избъднем мечтите си България да пребъде и да стане по-добро място за живот. Ние сме БСП. Знаем и можем. Сега. Да оставим на страна умилителната хореография. Аз, между другото, не мога да си държа така ръцете дълго време, затова ще си сложа пред мен този знак. Да оставим на страна умилителната хореография, пионерските връзки и фулмастера. Проблема е, че от този клип си правим няколко извода. Първият е, че БСП се грижи за пенсиите на хората. Интересно, тук би трябвало да се има предвид или Жан Виденов, който ги увеличи до 3 долара на месец, или Сергей Станишев, който наместваше някъде по около 4 милиарда годишно излишък в резултат на бума на икономиката, а пенсиите увеличи на последното си заседание като премиер, за да ги плаща ГЕРБ. Твърди се също, че БСП ще изгради силна държава и икономика. Поне така се казва в клипа. Може би се има предвид мораториума по външния дълг при Луканов, масовата приватизация, банките и хиперинфлацията при Виденов, или пък батко и братко при Станишев и спрените всички, повтарям всички, европейски програми. Или пък Орешарски, на ново спрените еврофондове или фалитът на КТБ. Нямам представа. Може да се имат предвид и енергийните проекти, където има забити над 4 милиарда лева, взети от хора като същите тези мили симпатизантки. Заради БСП сме можели отново да живеем щастливо, усмихнати, добри и човечни, като например преди 3 години, когато целият център на София беше блокиран от жандармерия и на ъглите на преките имаше КПП-та, където ни проверяваха личните карти. Сега, от клипа може да останете с впечатление, че БСП е създала Родопите или че е построила Перперикон. Не дейте. БСП няма чак такива претенции или поне се надявам да нямат. Те просто се опитват да ни развеселят в тези умислени, горещи летни дни. И успяват, признавам. Започва днешното издание на Имате думата с нашия събеседник Любомир Талев, член на Младежкия консервативен клуб, Институт за дясна политика и политическа партия ГЕРБ, юрист, адвокат и по-настоящем директор на дирекция Съвет по законодателство в Министерство на правосъдието, с когото започваме заедно с вас, разбира се, днешния ни разговор. Здравейте и добре дошъл, господин Талев. Добър ден на вас и на вашите зрители. Да преминем към първата основна тема днес. Консерватизмът като обществено-политическо движение. Тези дни много се говори за либералите, за мултикултурализма, за политическата коректност. Какво отличава консерватизмът от другите две основни политически идейни течения, като либерализма и социализма? Много добре е, че започнахте с това, че консерватизма действително е едно от трите основни идейно-политически движения на модерността. Защото много хора, като кажат консерватизъм, си представят нещо отживяло,
ретроградно, не в крак с времето, а това не би могло да бъде по-далече от истината. Консерватизмът е една от трите големи, както казах, една от трите големи идеологии, една от трите големи идейни течения на модерността, които са формирали целият наш съвременен живот. И ако приемем, че и трите, общо взето, целят една и съща крайна цел. Максимално щастие за максимален брой хора, то разликата между трите се явява в начините, по които всяка от тях си представя, че ще постигне тази цел. За социализма, например, хората много често не са достатъчно дорасли, достатъчно разумни сами да се справят с постигането на своето щастие. Затова там основната идея е да се взема, да се преразпределя от тези, които са успелите, които са богатите и да се дава на всички останали. Как ще стане това? Чрез по-голямото данъчно облагане и чрез повечето регулации, т.е. чрез намаляването на личната свобода на индивида. Тук е основната разлика с консерватизма, който е обратното. Вярва, че човек трябва сам да постига своето щастие. Или, както казва един от видните консерватори на 19 век и основател на Републиканската партия в САЩ, Ейбрахам Линкълн, не можете да направите бедните по-богати, като направите богатите по-бедни. Трябва да се даде шанс на всеки да проявява достатъчно инициатива и задържайки максимална част от това, което изкарва за себе си, да повишава благосъстоянието си. Каква е основната ни отлика от либералите? Тук също искам да подчертая дебело, че е абсолютно невярно това, че консерватизма не вярва в модерността, не вярва в научно-техническия прогрес. Напротив, Франц Йозеф Щраус, който е основателя на Християн-социалния съюз, дългогодишен премиер на Бавария, при когато Бавария става една от най-модерните в икономическо отношение провинции на Германия, казва, че да си консерватор означава винаги да си в челото на научно-техническия прогрес. Ние вярваме, споделяме заедно с либералите тази вяра в научно-техническия прогрес и в свободния пазар, но в същото време, за разлика от тях, не се отказваме от традиционните ценности, от семейните ценности, от патриотизма или с други думи не късаме връзката с нашето минало и с нашите предци. Мултикултурализма ли е основният сюжет на укор тези дни към либерализма, т.е. сливането на всички култури, търпимостта към всякакви изключително странни за нашите порядки, привнесени от малцинства традиции, мирогледи и ценности, той ли е най-основното в философския сблъсък с либералите към днешна дата? Той и политическата коректност, която те налагат. Значи, либералите твърдят, че нямаме право да казваме, дори нямаме право да мислим, че някои цивилизации са по-напреднали от други. Че постиженията на някои цивилизации са по-висши от постиженията на други. Въпреки фактите. Въпреки фактите, но когато фактите не са удобни, се започва да се налага цензура. Защото съвременната политическа коректност да не можеш да казваш истината е именно цензура. В крайна сметка Оруел беше казал, че свободата означава правото да кажеш, че 2 плюс 2 прави 4. Бихте ли си послужил с някакви примери от последните дни, които да могат за нашите зрители да обяснат в лесно смилаем вид какво точно имаме предвид? Последният пример, за жалост, е от преди по-малко 24 часа, когато именно в същата тази Бавария, която споменахме по-рано, беше направен поредния опит за атентат. Извършителя естествено е бежанец или мигрант, както ние му казваме. Не се знае доколко е естествено. От Сирия. В случая казвам естествено, защото вече се появи като официална информация. Да, за конкретния случай. За конкретния случай. Мигрант от Сирия, на когото му е било отказано немско гражданство, но въпреки това е бил оставен да пребивава в Германия, защото бяга от война. При положение, че той със сигурност не е долетял от Сирия директно в Германия, най-вероятно е дошъл от Турция, която според правото... През България, където е трябвало да бъде депортиран, ако не след като му е било отказано политическо убежище. Но само в заглавията ли виждаме въпросата политкоректност или в тълкуването на тези казуси като цяло, защото в последните дни след, за съжаление, зачестилите ужасни
атентати срещу нормалния живот, срещу всичко хуманно, с което ние сме свикнали. Забелязваме някакво леко отстъпление и все повече хора започват да търсят истината и да преизлежат изобщо отношението си. Днес видях от Емил Георгиев, който е председател на партия ДЕОС, една млада и малка либерална партия, на Фейсбук статус, в който той се надява след последните събития Германия да преразгледа политиката си към приема на мигранти, докато съвсем доскоро риториката на либералите беше в съвсем друга посока, че ние сме длъжни да отворим вратите си за всички, че всички са добре дошли, че това, че си внасяме тероризъм, е нелепа опорна точка и така нататък. Има ли според вас леко отстъпление от позицията специално на политкоректността и склонни ли сме вече малко по-открито да говорим истината? Не ние с вас, като цяло, като общества. Надявам се да има, защото ако живеем с затворени очи, това, ако живеем затваряки си очите за всички проблеми, които съществуват около нас, това няма да намали проблемите, просто ще намали нашата възможност да реагираме на заплахите и може да представлява края на западната цивилизация или на християнската цивилизация, защото ние християните не се страхуваме да кажем, че... В крайна сметка Европа е християнска. Именно, и е постигнал толкова много именно благодарение на ценностите на юдео-християнската цивилизация. Та, ако не започнем да виждаме, да изговарям проблемите и да вземем мерки, има опасност тази цивилизация да загине. Един от видните български либерали ни беше нарекал воинстващи клерикали, точно с отправка към средновековието. Да обясним зрителите, клерикари са хора, които вярват в единоначалието на църква и държава и в управлението на държава и църква, което да бъде в едно. В същото време от същия кръг хора излезе и тезата няма ляво и дясно. Има ли ляво и дясно в днешното общество, защото там се казва няма ляво и дясно, има добри и лоши, има мафия и граждани, изобщо едни странни оси на разделение, които по никакъв начин не съвпадат с нормално устроената политическа система в цял свят. Разбира се, че има ляво и дясно. Лявото и дясно ги има от началото на модерността. Казахме, че консерватизма, точно както либерализма и социализма, е продукт на модерността. От началото на Френската революция съществува това разделение на ляво и дясно. Как възниква то? То възниква по време на генералните щати във Франция, с които свикнени първоначално от крал Луи 16, защото не му достигат пари и му трябва някой, който да санкционира вдигането на данъците. И се свикват за първ път от повече от 100 години, 150. И тогава се получава едно разделение, защото се оказва, че голяма част от свиканите делегати вече не се задоволяват с това да гласуват данъците, които правителството предлага и да изложат оплакванията на поданиците си, които са получили по време на изборната кампания, да речем така, в писма вид, а искат радикално да сменят системите и дори основите на системата. И тези хора стоят в ляво от председателстващия събранието. Вдясно, по думите на един от поддръжниците на стария режим барон Дюговил, застават хората, които са верни на религията и на краля. При следващото вече свикана национална асамблея 1791 година, защитниците на стария режим ги няма, но вдясно се настаняват хората, които защитават междувременно гласуваната първа френска конституция, която е една доста умерна конституция, постановява разделението на властите, запазва монархията и ролята на краля в изпълнителната власт. Същевременно създава необходимите баланси, така че нито една от властите, нито законодателната, нито изпълнителната, нито съдебната, да не може да обсеби всичко в държавата и по този начин да унищожи свободата. Вляво обаче са якобинците, които имат друга представа и тази новоприета конституция не ги устройва. В крайна сметка те надделяват. Установява се диктатура на мнозинството и общо взето първообраза на тоталитарните режими от 20 век. Благодаря ви. Да чуем зрител по темата. Здравейте. Успешна седмица ви пожелавам на вас. Двамата. Дали съм прав, не знам, да го коментирате. Аз виждам нещата така. Значи аристокрацията, олигархията тази. В България, нали, все едно аз го виждам, че
лявата аристокрация и олигархия и крайно дясната на Радан Кънев и Иван Костов аристокрация. Значи, успешният модел според мен е английския. Там си има кралство, те там си имат и на Путин, дето ги е хванал, той буквално тази аристокрация е натиснал с крак. Но друго ми е мисълта. Тия със синята кръв в тия времена не е лошо да си се свият в черупката. Нали? Знаете, Охлюва има синя кръв и той се крие в черупката си. Друго ми е въпросът, че този модел, ако сега успее народняшкия, народния модел, народните партии, като на Меркел в тая тежка ситуация, аз мисля, че това ще бъде бъдещето на политическата сцена и ще бъде много успешна. В България е супер успешна. Борисов ще справи партия ГЕРБ консолидирани, точни, ясни и така нататък. Разбрах ви, благодаря. Ще обсъдим темата след малко. Да чуем още един зрител. Здравейте. Здравейте. Здравейте отново. Аз, господин Харизанов, искам да обърна внимание върху начина, по който някак си се водят дискусиите при вас, което е добре от друга страна, защото ни кара и ние да се включваме. Ние, които не мислиме точно по същия начин, и хубаво е, че вие не възразявате срещу нашите включвания. Хубаво даде пример вашия събеседник с Ейбрахам Линкълн и така нататък. Само, че много лесно е да бъдеш богат, когато отидеш някъде, заграбиш нещото на някой друг, присвоиш го, направиш го свое, както се казва, натрупаш парите, подложиш си първоначалния финансов шут и след това вече почваш да обясняваш как другите, за които не е останало толкова много или просто не са били достатъчно тарикати като тебе да заграбят нещото, като са бедни, то е техен проблем. Тук идваме до момента с 2% супер богати, защото са сигурно супер кадърни, и другите 98% доста бедни, защото са сигурно страхотни простаци. Само, че не мисля... С лека корекция в статистиката ви, 98% от населението на Земята не са бедни, бедни са много по-малко и те непрекъснато намаляват, но да. Не, вижте сега, аз не искам да спориме. Тази теория, която вие я лекичко така прилагате, тя всъщност сама по себе си не е вярна, понеже самата математика на обществата, на гражданите и на държавите и активите спрямо кредитите доказва, нали, кой е беден и кой е богат. Да, вашата теза, че се сбогатява на заем. Въпросът ми беше такъв. Всъщност, кога, понеже вашия събеседник очевидно е наясно с политическата история, на мен е наистина ми е любопитно, кога всъщност десните партиите на богатите, най-общо казано, на успелите, ако даже вие искате, защото така по-ви приляга, когато те започват да биват наричани народни, поради какво те всъщност биват наричани народни? Как биват отъждествявани като такива? Благодаря ви. Разбрах ви, благодаря за въпроса. Да се върнем на първия въпрос, с който ще преминем полека и към втория въпрос, за който благодаря. Модерният консерватизъм, така наречените народни десници, защото на глобалната карта, може би някой ще му обори, може би някой ще се съгласи, но народната десница е тази, която в момента успява, ако не друго, то поне чрез масово си чрез подкрепа, да се пребори за управлението. Елитистските малки проекти, не само в България, а по принцип трудно успяват да пробият и да увлекат достатъчно критична маса от избиратели. Модерният консерватизъм и народните партии, така наречени десни, с което мисля, че и в отговора ще отговорим и на въпроса на втория зрител днес. Консервативните партии се наричат народни не от днес и не от вчера. Те се наричат така от 19 век. За пример, веднага ще дам любимата си българска партия от периода, тази на Константин Стоилов, в която тази на Атанас Буров, тази на Иван Вазов, далеч не на последно място, на Константин Величков и други много видни български обществени личности. Защо са народни? Това е една много, много добър въпрос, много интересна тема по принцип. Значи в... Ще продължи във втората част на предаването. В някъде между средата и втората половина на 19 век, първо в Англия, родината на парламентаризма, протичат две последователни
избирателни реформи, в които страшно много се увеличава избирателния корпус. Пада голяма част от ограниченията за гласуване, остават, но на много ниско ниво. И всички са очаквали, че това ще бъде края на консерватизма, точно както един гост каза, това са партиите на богатите, десните, на елита, сега широките родни маси, като почнат да гласуват, ще ги пометат. Какво се оказва, че в момента, в който им се дава правото да гласуват, широките народни маси предпочитат да гласуват в дясно. Именно защото консервативните партии не залитат по някакво социално инженерство, което доста често се предлага в ляво и дори от либералния център. Те залагат на изконните ценности, в които народа вярва. Те залагат на семейството, залагат на здравия разум, на това, че трябва това, което изкараше справедливо, да остава в максимална степен за теб, да не ти го взимат, да го преразпределят. Те залагат на това, че хората вярват в Бог, искат религията да се уважава. И затова те продължават да бъдат успешни, именно те да изразяват в най-пълна степен тежнението на народа. И затова не е странно, примерно, една такава статистика, че през 20 век английските консерватори са управлявали по-дълго, отколкото КПСС в СССР, с тази разлика, че винаги са били на власт след демократични избори. Не е странно и не случва се целява вълна в цяла Европа. Не е странно и това, че левицата, например, изчезна изобщо от политическия живот в Полша. Ако мога да се присъединя към отговора, бих добавил и един модерен патриотизъм, който няма нищо общо с крещящия популистски национализъм, на който ставаме свидетели в последните години. Какъв би бил мотива на човек от народа да подкрепи десни политици? Мисля, че и моят събеседник току-що много ясно го каза. Това са ниските данъци, правилата, защитата на личната собственост, която отсъства при социализма. Може да си спомните отношението към личната собственост преди 89-та година. Така че, може би, специално репликата ми към втория зрител, с който много обичам да споря, може би на вас ви се вижда странно, но има наистина изключително прагматични мотиви към това хората от народа да подкрепят десните партии и не случайно то към днешна дата е факт в почти цяла Европа. Разделяме се за реклами и ще продължим след минута.